Здравейте на всички! Аз съм Дастелт и това е победителят от giveaway. Ще преброим колко са записани. Така, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37 записали. Да видим. Кой ще получи gift кода. Така. Относно, гледам, че не всички са записали, защото имам само 21 сабскрайбъра. Има 36 записали. Така че при следващите ми giveaway, аз преди малко заснех giveaway на Full Set в PvP България. Той ще бъде раздаден при условие, че всички се запишат, които то пак ще има победител сега от тази томбола, но просто сигурно ще има доста сведения, понеже не сте се абонирали. Какво става тук? Добре. Ще използваме random.org. Значи 37 записали. Да видим 22-я. Отгоре напред. Отидем на giveaway. И първи, втори, втори. Да видим абонирал ли се за мене. Клипове, плейлисти, дискусия, информация. Да му видим абонаментите. Сори, пич, не се абонирал. Късмете за другите. Пак 18. Къде е това? Това беше 22, 21, 20, 19, 18. Добре. Записали се. И честито на победителя. Пич. Ако гледаш този клип, намери в скайпа. В скайпа ми ще го види в описанието. И там ще се разбереме за акаунта. Това е. След другата събота ще има още един giveaway. Обаче вече акаунта ще е мигрейтед, но все пак само аз го знам. И може би да ви дам тайните отговори, защото практически е мой, но стар. Така че, довиждане.